Преди да откриете как Кайла отговори на най-голямото унижение в живота си, абонирайте се за канала, оставете лайк и ми кажете в коментарите откъде ни следите и колко е часът при вас в този момент. Нашата общност расте благодарение на вас. Седях в стерилния си офис със стъклени стени, заобиколена от бръмченето на сървърите и студената светлина на мониторите. Тък му бях оторизирала превод от $54 000. Това беше последното плащане за мястото на сватбата на сестра ми Кортни. Взех телефона си, очаквайки благодарност, може би емотикон сърце. Вместо това видях съобщение от нея. Само да те предупредя, не си поканена на церемонията. Има специфична естетика и твоят цвят не се вписва в палитрата, вторачи се в екрана, мигайки невярващо. После се появи второ известие. Беше майка ми, Ребека. Тя беше реагирала на съобщението на Кортни с един единствен смеещ се емотикон. Въздухът в стаята сякаш изчезна. Това не беше шега. Беше предизвестие за изгонване. Оставете коментар и ми кажете откъде слушате и колко е часът при вас сега. Бих искала да знам кой е част от нашата общност. Не хвърлих телефона си. Не закрещах. В моята работа системната повреда не изисква емоции. Изисква корекция, пач. Оставих устройството върху хладната бяла повърхност на бюрото си, точно до ергономичната клавиатура. Когато видиш аномалия в данните, проверяваш източника и... А това беше огромна аномалия. Отворих банковото си приложение. Face ID ме разпозна мигновено. Единственото нещо в живота ми, което работеше без условия. Историята на транзакциите се превърташе, очите ми сканираха цифрите със същата дистанцираност, която използвах, за да търся бъгове в набор от данни. $12 000 за капаро за мястото преди 3 месеца. $8 000 за флориста, специализиран в носни божури, защото Кортни беше казала, че местните цветя изглеждат ефтини. $4 000 за пирамидата от винтидж шампанско, за която тя настояваше, че е неспазаряема за атмосферата. И днес $54 000, последната вноска. Огледах се в офиса си, после помислих за апартамента си. Това не беше къщата на мечтите, в която майка ми Ребека се преструваше, че живее. Беше разумен трети етаж без асансьор в южната част на Филаделфия. Вземах метрото до работа, за да пестя от паркинг. Обядът ми остатъци от киноа и печени зеленчуци беше всеки ден в стъклена кутия. Практични блейзери и удобни обувки бяха моята униформа, а не марките, които Кортни тагваше в постовете си за «Тоалета на деня». Години наред бях писателят в сянка на семейната история. Подписвах чековете, за да могат те да играят ролите си. Финансирах начина на живот, който им позволяваше да ме гледат отвисоко. Бях кодът в бекенда, който караше красивия интерфейс да работи. А никой не иска да вижда кода. Искат само приложението да работи. Искат магията без механиката. Облегнах се на стола, ергономичната мрежа ме притискаше между плешките. Защо го бях направила? Защо бях превела почти 6-цифрена сума на сестра, която въртеше очи, когато говорех за моите изследвания? Дълго време си казвах, че това е просто нещо, което семействата правят. Но гледайки този смеещ се емотикон, когнитивният дисонанс най-накрая се разби. Не се държах като добра сестра. Бях хваната в капана на заблудата за невъзвратимите разходи. В икономиката невъзвратим разход е пара, която вече е похарчена и не може да бъде възстановена. Заблудата е психологическата склонност да продължаваш да инвестираш в губещо начинание заради това, което вече си вложил. Бях прекарала десетилетия, инвестирайки ресурси в провалена инвестиция обичта на семейството ми, убедена, че ако платя само още една фактура, ако реша само още една криза, печалбите накрая ще дойдат. Мислех, че купувам любов или поне уважение, но не плащах за сватба. Плащах данък за това да съществувам в тяхната орбита,
данък за това да ме толерират. Кортни не ме отхвърли заради естетика. Тя ме отхвърли, защото транзакцията беше завършена. Парите бяха изпратени. Моята полезност беше изчерпана. Погледнах превода от $54 000 на екрана. До него, с малки сиви букви, стоеше статусът в процес на обработка, пендинг. Пръстът ми висеше над трапада. Вече не бях тъжна. Бях ефективна и беше време да коригирам грешката. Взех отново телефона. Екранът още показваше известието със смеещото се емотиконче. Не написах цял параграф. Не поисках обяснения, нито молих да ми позволят да си сменя тоалета. Написах 3 думи. Разбрах. Анулирам всичко, изпрати. После смених раздела. Влязох в клиентския портал на мястото за сватбата. Паролата ми беше запазена, защото, разбира се, аз бях тази, която управляваше акаунта. Намерих бутона «Анулирай събитието». Появи се предупреждение. Анулирането в рамките на 30 дни води до неустойка в размер на 50% от общата сума на резервацията. Кликнах върху «Потвърди». Изчакващият превод от $54 000 беше спрян. После флористът, после кетерингът, после наемът на ретроавтомобила. Имейлите пристигнаха като каскада от системни известия. Анулирането е потвърдено. Процедурата по възстановяване на средства е задействана. Беше ритмично, почти музикално. Клик, анулирай, клик, анулирай. Телефонът ми започна да вибрира на бюрото. Кортни. Игнорирах я. После съобщение от нея. Какво направи? От мястото току-що ми се обадиха, още едно съобщение. Вдигни телефона, Кайла. Не смешно, после майка ми се присъедини към чата. Появи се съобщението от Ребека. Спри да правиш драми. Знаеш, че не се чувстваш добре сред хората на Уилям. Твърде си интензивна. Ще изложиш сестра си, вторачих се в думата «интензивна». Това беше техният код за «интелигентна». Беше код за «трудна», защото задава въпроси. Беше етикетът, който ми лепваха всеки път, когато моята реалност смущаваше тяхната фантазия. Години наред бях стъклото дете. В психологията, стъкло дете е братът или сестрата на някой, който поглъща непропорционално количество родителска енергия поради болест, увреждане или, в случая на Кортни, чист нарцисизъм. Родителите гледат през стъкленото дете, за да видят другото. Приемат, че стъкленото дете е добре, защото не се чупи шумно. То е здраво. То е прозрачно. То е там, но не се вижда. Бях прекарала живота си в опити да бъда достатъчно непрозрачна, за да ме забележат. Перфектни оценки гледаха през мен. Престижна работа гледаха през мен. Докато плъщах, дълговете им гледаха през мен. Единственият път, когато ме виждаха, беше когато отразявах техния образ. Когато моите пари купуваха нещата, които ги караха да изглеждат добре. Но сега не бях просто стъкло на прозорец, което можеха да игнорират. Бях счупено стъкло. И ако този път се опитаха да стекят върху мен, щяха да кървят. Телефонът ми извъня отново. Кортни. Този път вдигнах, не за да споря, а за да й съобщя новината. Оправи го, изкръща тя, още преди да мога да поздравя. Оправи го веднага. Таблото ми с желания, Vision Board, е съсипано. Твоето табло с желания беше скъпо, казах със спокоен глас, почти отекчено. И тъй като не съм част от естетиката, реших, че и моите пари не трябва да бъдат. Просто завиждаш, писна тя. Завиждаш, защото аз се омъжвам, а ти си сама с твоите таблици. Мама беше права. Ти си озлобена. Не съм озлобена, Кортни, казах.
Изравнявам сметките и закривам баланса, затворих и блокирах номера й. После блокирах майка ми. Тишината, която последва, беше тежка, но за първи път от 32 години не беше празна. Беше пълна с възможности. Не спорих. Не се оставих да бъда въвлечена в емоционалния тенис мач, който искаха да играят. Просто преминах към раздела с календара и изпратих покана до Кайл, моя колега и единственият друг човек в компанията, който разбираше архитектурата на нашите бази данни колкото мен. Тема – спешен одит. Място – конферентна зала Б. Сега. Кайл ме срещна 5 минути по-късно. Погледна лицето ми и затвори вратата. Какво се случило? Срив на сървъра. Семеен срив. Имам нужда да ми помогнеш да направя форензичен одит на личните ми финанси. Третирай го като враждебно поглъщане, извадихме всичко. Извлечения от кредитни карти, банкови преводи, история на Венемо, споделени облачни акаунти. Сложихме всичко на големите монитори. През следващите 3 часа единственият звук в стаята беше щракането на клавиатурите и откъслечното ниско подсвиркване на Кайл. Първо открихме обичайните заподозрени преводите за спешен наем, които съвпадаха с уикендите на Кочела, медицинските разходи, които отговаряха на цената на чанта Балансяга. Но после открихме нещо по-голямо. Плащане с кредитна карта от преди 3 седмици, $12 000. Получателят беше Лумана Уелнис Ритрит. Името на картодържателя в разписката беше Кайла, но имейлът за потвърждение беше vibes@gmail.com. Използвала е картата ти за разкрасителни процедури преди сватбата, каза Кайл, увеличавайки фактурата. Без да пита. Потвърдих. Дадох и номера на картата преди месеци, за да плати депозит на флориста. Тя го е запазила в дигиталния си портфейл. Взех телефона. Не се обадих на Кортни. Обадих се в отдела за измами на компанията на кредитната карта. Бих искала да съобщя за неразрешена транзакция, казах. Гласът ми беше твърд. Професионален. Да, сумата е $12 000. Не, не съм я разрешила. Да, знам кой го е направил. Да, бих искала да подам официално спорване, после отворих празна чернова на имейл. Получател – Ребека. Тема – известие за спиране на финансирането. Майко, с незабавен ефект, всяка финансова подкрепа за сватбата, поддръжката на къщата и начина на живот на Кортни е прекратена. Идентифицирах $12 000 неразрешени плащания с моята кредитна карта, извършени от Кортни. Подадох сигнал за измама. Това не е преговор. Това е уведомление. С уважение, Кайла, натиснах изпрати. Стаята изглеждаше по-студена, по-рязка. Кайл ме погледна впечатлен и малко ужасен. Току-що ги изхвърли от орбита. Не, казах, затваряйки лаптопа си. Просто прекратих безплатния пробен период. Но още не бях приключила с копаенето. Докато Кайл си събираше багажа, влязох в един стар семейен облак, до който не бях влизала от години, търсейки оригиналната касова бележка за депозита на флориста, за да докажа хронологията на ползване на картата. Започнах да кликам из папките. Данъци за 2018, нотариален акт, наследството на баща ми. Баща ми беше починал, когато бях на 22. Тих инфаркт, който ни остави тиха болка, а на мен ми беше казано, че оставил планина от дългове. Ето защо не записах магистратура. Ето защо работех на 3 места. Кликнах върху един PDF, озаглавен «Финално изплащане от застраховка, живот». Очаквах да видя нулев баланс или малко плащане, покриващо погребението. Вместо това видях число, от което стаята се завъртя. $36 000. Плати ми на доверителната сметка за Кайла. Дата на плащането – преди 10 години. Сканирах надолу. Имаше разписка за тегляне,
датирана 2 седмици след превеждането на средствата. Подписът отдолу беше разкривен. Лоша имитация на моя почерк. Под него контраподпис – Ребека. В полето за основание пишеше «Фонд за образование». Но аз бях теглила заеми. Бях ела полуфабрикати 4 години. Бях работила нощем в техническа поддръжка, докато учех за изпити, защото майка ми беше казала, че няма пари. Отворих друга папка. Портфолио на Кортни, модел 2014, датите съвпадаха перфектно. Скъпият албум със снимки, пътуването до Ню-Йорк, комисионите на агенцията. Моят фонд за образование не беше изчезнал. Беше преразпределен. Беше инвестиран в златното дете. Усетих фантомен глад в стомаха си. Спомен от времето, когато бях на 22 и умирах от глад, гледайки автомат за храна, която не можех да си позволя. Предателството не беше само финансово. Беше биологично. Една майка трябва да храни малките си. Моята беше взела храната от устата ми, за да купи брокът за любимката си. Включих принтера, който изплю доказателството за откраднатото ми бъдеще. Взех топлата хартия. Тя беше тежка като оръжие. Телефонът ми извибрира. Беше Уилям, годеникът на Кортни. Кайла, трябва да поговорим. Кортни е истерична. Казва, че съсипваш всичко. Можеш ли да се срещнем? Объркан съм, погледнах листа в ръката си. После погледнах съобщението. Да, написах. Да се срещнем. Доведи и Кортни, беше време за среща на борда на директорите. Срещнахме се на неутрално място, елегантно кафене в центъра, по средата между моя офис и главния офис на Уилям. Пристигнах порано, избирайки маса въгъла в дъното. Поставих папката, съдържаща жалбата за измама и застрахователния документ, на масата, подравнявайки я перфектно с ръба. 10 минути по-късно Кортни и Уилям влязоха. Контрастът беше незабавен. Уилям изглеждаше поддържан, но притеснен, с костюм, който струваше повече от колата ми. Кортни изглеждаше в паника. Косата й беше прибрана в строг кок. Гримът й беше размазан и носеше огромни слънчеви очила в затворено помещение. Дърпаше Уилям за ръката, опитвайки се да контролира ритъма, опитвайки се да контролира разказа. Когато Уилям ме видя, той спря рязко. Ококори се. Премигна, сякаш пренастройваше реалността си. Доктор Кайла, каза той с объркан глас. Изправих се, заглаждайки сакото си. Здравей, Уилям. Необичайно е да те видя извън 3-месечните отчети, Кортни замръзна. Погледна първо Уилям, после мен, паниката се изкачваше в очите и... Вие познавате ли се? Познаваш ли я? Уилям погледна Кортни, с Лисан. Кайла е мениджър на данните за компанията, която обработва анализите на нашите клинични проучвания. Тя е брилянтна. Опитвам се да я привлека в моя екип от 2 години, обърна се отново към мен. Чакай, ти си сестра на Кортни? Да, казах аз. Макар че съм изненадана, че не знаеше. Тя никога ли не е споменавала името ми? Каза, че има сестра, Уилям се поколеба, хвърляйки поглед към Кортни, която вече видимо трепереше. Каза, че сестра и е неудачница, Бернаут. Някой, който не може да се задържи на работа. Някой нестабилен, когото не трябва да каним, защото би било трудно. Тишината, която последва, беше гъста и задушаваща. Неудачница, повторих, опитвайки думата. Интересно. Тя ми каза, че плаща всичко сама, Кортни избухна с писклив глас. Тя ми каза, че тя финансира сватбата. Аз бях, казах спокойно. Допреди 3 дни. Чакай, каза Уилям, вдигайки ръка. Кортни ми каза, че плаща нейното семейство. Каза, че нейните родители имат доверителен фонд. Никога не е казвала, че ти си източникът.
няма никакъв доверителен фонд, Уилям, казах. Има само моята заплата и моите спестявания, които Кортни източва. Това е лъжа, изкръща Кортни. Тя лъже. Завижда. Виша. Тя е просто една озлобена стара мома, която иска да съсипе щастието ми, Уилям погледна Кортни. После погледна мен спокойна, професионална, овладяна. Погледна жената, за която щеше да се ожени, която крещеше в кафене, и после жената, чийто интелект уважаваше професионално. Виждах как зъбните колела се въртят в главата му. Той беше човек, който цени съдържанието. Управляваше фармацевтична компания. Занимаваше се с факти, ефикасност и резултати. Гледаше Кортни и осъзнаваше, че е купил плацебо. Каза ми, че си излагация, каза Уилям тихо, почти на себе си. Каза, че ще развалиш естетиката. Предполагам, че компетентността не е много естетична, казах аз. Това е единствената естетика, която има значение, отговори Уилям, а гласът му изтина с 10 градуса. Обърна се към Кортни. Излъгаме. Излъга за парите на семейството си. Излъга за сестра си. Излъга за това, коя си. Направих го за нас. Кортни се разрида, хващайки ревера на сакото му. Исках да бъда перфектна за теб. Исках да се впиша. Човек не се вписва, преструвайки се на някой друг, каза Уилям, махайки ръцете и одрехата си. И със сигурност не се вписва, като краде от собственото си семейство. Кражба? Кортни ахна. Не съм крала. Тя ми ги даде, отворих папката. Плъзнах листа по масата. Застрахователната полица, казах, 36000 долара. Откраднати от фонда ми за образование. Фалшив подпис. Почеркът на майка ми, плъзнах втория лист. Доклада за измама с кредитна карта. Неразрешено плащане от 12 000 долара. Твоят имейл адрес, Уилям погледна документите. Не ги прочете всичките. Нямаше нужда. Изражението на лицето на Кортни беше пълно самопризнание. Той се изправи. Погледна ме. В очите му имаше смесица от извинение и уважение. Много съжалявам, Кайла, каза той. Нямах представа. Знам, казах аз. Ето защо сме тук. Приключихме, каза Уилям на Кортни. Сватбата се отменя. Не мога да се оженя за измама, той излезе. Не се обърна назад. Кортни остана да стои там за миг, вцепенена. После се обърна към мен, лицето й се изкриви в маска на чиста омраза. Мразя те и съска тя. Ти съсипа всичко. Не, Кортни, казах аз, вземайки папката си. Аз само му показах данните. Ти съсипа резултата, излязох покрай нея, оставяйки я сама насред кафенето. Перфектната естетика най-после бе разбита от грозната истина. Последствията бяха ядрени. 2 часа по-късно Уилям официално отмени сватбата. Изпрати групов имейл до всички гости, с копие до доставчиците. Цитира непреодолими нарушения на доверието и финансови нередности. Не спомена името ми, но нямаше и нужда. Сватбата беше приключила. Онази вечер звънецът на вратата би. Неучтивото бръмчене на доставка, а неистово и настойчиво чукане. Проверих камерата. Ребека и Кортни бяха на верандата ми. Изглеждаха така, сякаш са преживели природно бедствие. Гримът на Кортни беше размазан, косата и разрушена. Ребека беше бледа, стискаше чантата си като спасителен пояс. Не отворих вратата веднага. Гледах ги на екрана. 2 пиксела отчаяние в нощта на Южна Филаделфия. Години наред бях тичала към тях всеки път, когато се обадят. Бях решавала всеки проблем, плащала всяка сметка, заглъждала всяка неравност. Отворих вратата. Не ги поканих да влязат.
Остана на прага, блокирайки пътя. Ти съсипа живота ми, изкръща Кортни, хвърляйки се напред. Ребека хвана за ръката, задържайки я. Кортни, спри, изсъска Ребека. Тя се обърна към мен с подпухнали очи. Кайла, моля те, трябва да оправим нещата. Трябва да говориш с Уилям. Кажи му, че е станало недоразумение. Кажи му, че ти си ни дала парите. Кажи му, че си знаела за застраховката. Излъжи го, поиска тя. Защити семейството си, умоляваше тя. Ние сме твоя кръв. Как можеш да ни причиниш това? Кортни е съкрушена. Тя загуби всичко. Тя не е загубила всичко, казах аз. Тя все още има теб. Не бъди жестока, разрида се Ребека. Можем да оправим нещата. Ще ти върна парите. Заклевам се. Оправи проблема, моля те, погледнах майка си. Погледнах жената, която беше фалшифицирала подписа ми и откраднала бъдещето ми, за да финансира една фантазия. Погледнах сестрата, която ме беше отхвърлила от сватбата си, защото не пасвах на цветовата схема. Протегнах ръка зад мен към конзолната масичка в коридора. Взех един голям плик. Бях го приготвила след срещата в кафенето. Не мога да оправя проблема, казах. Но мога да го приключа, казах на Ребека. Какво е това? Попита тя с треперещи ръце. Копия от жалбата за измама, подадена до компанията на кредитната карта, казах аз. И копия от застрахователните документи, които моят адвокат изпрати на окръжната прокуратура. Ти си фалшифицирала юридически документ, майко. Това е престъпление, Ребека ахна, изпускайки плика. Листовете се разпръснаха по верандата. Ти не би го направила, прошепна тя. Вече го направих, казах аз. Искаше специфична естетика за сватбата. Това е новата естетика. Нарича се последици. Кортни ме зяпна с отворена уста, силите и я напуснаха. Изглеждаше малка. Изглеждаше обикновена. С Богом, казах. Затворих вратата. Заключих я, слушах как тишината се възцарява в коридора. Това беше най-красивият звук, който някога бях чувала. Последствията бяха тиха революция. Уилям, верен на характера си, не спря само до края на годежа. Той разглоби цялата фасада. Изпрати ми лично ръкописно писмо, извинявайки се за липсата на уважение, в която неволно бе участвал. Похвали професионалните ми постижения и потвърди ангажимента на компанията си към общите ни проекти. Той беше почтен човек и неговото уважение значеше за мен повече от всяка покана за сватба. Ребека се изправи пред съдебни действия. Застрахователната компания, алармирана от моя адвокат и доказателствата, които предоставих, започна разследване. Въпреки че избегна затвора заради възрастта си и изключеното споразумение, тя беше осъдена да плати обезщетение. Позорът от публичното разкритие, загубата на имиджа и на перфектна майка, бяха много по-тежко наказание от всяка глоба. Социалният ти кръг се отдръпна тихо, шепотите следваха навсякъде. Животът на Кортни се срина. Без статуса на Уилям или моите пари, нейният начин на живот на инфлуенсър, поддържан толкова старателно, пропадна. Тя бе принудена да се върне да живее с Ребека. Двете, затворени в малък апартамент, пълен с напрежение, подхранващи се една друга с горчивината си. Блокирах ги във всяка платформа, заличавайки дигиталния им отпечатък от живота си, точно както тя се беше опитала да заличи физическото ми присъствие от нейния. Що се отнася до мен, не празнувах с шампанско или обиколка на победата. Празнувах в тишина. Седнах в тихия си апартамент, докато вечерното слънце хвърляше дълги сенки по пода. Отворих таблицата си с бюджета. Намерих колоната «Семейна подкрепа» колоната, която беше източвала спестяванията ми, енергията ми и самочувствието ми повече от десетилетие. Маркирах клетките.
Натиснах «Delete». Цифрите изчезнаха. Общата сума отдолу се преизчисли, показвайки излишък, бъдеще, свобода. Затворих лаптопа. Апартаментът беше неподвижен. Не беше самотен. Беше спокоен. Бях пренаписала собствения си код, коригирайки грешките от миналото си. Бях изтрила повредените файлове. На следващата сутрин си купих нова кафемашина. Не защото беше естетична или модерна, или защото Кортни би я одобрила. Купих я, защото правеше отлично кафе и защото на мен ми харесваше. Налех си чаша, отпих и усетих нещо, което не бях вкусвала от години. Усетих вкус на собствения си живот. Този ден разбрах, че не можеш да зареждаш нови данни в повредена система. Понякога просто трябва да изтриеш файла. Налагало ли ви се някога да изтриете някого от живота си, за да спасите себе си? Разкажете ми вашата история в коментарите. Ако все още се вкопчвате в любов, която никога не сте получили, може би е време да скъсате онази касова бележка. Абонирайте се за още истории за истина и смелост.